hacerle daño. Ahí viene ese jodado, a ver. Svojete zemlja nigde mesto ne ostala, nivo peko od svoj del nema ne. Se kolnam, gospodine Voselotase. Očividan istraša, tako ne je istina. Kao nešte fočite si, a sam i odne si gi vidjel. Ima koji gi vidjel, žena mi, so puški redenici i daskalot lično go vidjela. Došle da me ubijet. A vi, kako šte kažete? Može bi si struva da go i slušate, gospodin načalnik. Da, može bi. Koji te nauči da idvaš tuk da provokiraš? Ne sum livni, gospodine! Vaš sum! Vaš ovek sum! Dobre, pusni go. Da se protokolira donesenije to na toš čovek. Vi je ostanete. Hore, be, ojde be! Kakvo ima ošte?
Ако го фатите, господине, јас прв го пријавив. Еве тука пишу вас 300.000 левови. Еве тука. Значи, парите те привличат. За това измислиш. Не измислувам, законам! Когато на тъз маса ще лежи неговата глава, а не тъз хартия, тогава ще приказваме за пари. А до тогава ти самият наблюдавай, а не с очите на жена си. Наредихте да остана, господин началник? Да. Исках да ви кажа за понататък да не ме занимавате с такива народни умотворения. Те все още живеят в света на самодивите и призраците. От миналата есен в тази област няма нито един въоръжен бандит. И сега ще се появат тъкмо тук, пред самия град. Затова се иска слух. Да, моля. Да, аз съм. Моля, господин полковник. Моля. Да. Но щес? Край кое караулно помещение? А колко са на брой не е установено? Добре. Идвам пред вас за 10 минути. Но алло! Алло! Още ли си тук? Ми некој да чекам, господине. Казах да се запише донесението на тоя тук. Мислехме, че не е спешно, господин началник. Нам ни треба цял век да възобновим славата на царство, а вам никога не ви се бърза. И дайте му пропуск, за да може вечерта да се прибере в селото. Веднага ще се върнеш там и ще гледаш какво се случва. Ке ме убият, господине, не смеем назад. Що ми искаш пари, трябва и да ги заслужиш. Дайте му и пистолет. Влизай. Какво се влашиш, кучин син? Преди няколко месеци оформен е Централния комитет на Комунистическата партия на Македония. Идването на тази групировка трябва да се тълкува като знак, че те преминават в офанзива. Разбира се, не военна, а политическа. Малко лимон? Благодаря. Аз предпочитам ром. Бих искал да чуя и вашето мнение. Какво мислите вие, Белчев, като войн? Трябва на всяка цена да се увеличат мерките на военната бдителност. Впрочем, за мен докладът от границата е едно, а информацията, че са ги забелязали тук, край града, друго. Аз вече казах, че моите сведения трябва да се приемат под известна резерва. Ако имаха някаква причина, някаква определена причина, те биха се появили тук. Може би в това се състои и смисъла на тяхната акция, да бъдат тук, в непосредствена близина на града. Трябва да вникнем в тяхните намерения. От кого получихте тази информация, ако смея да знам? От селото дойде човек, който работи за нас. Всъщност избягал от страх да не го убие. Защо не му вярвате? Не ги видял той, ами жена му. А пък въпрос е дали и на жена му не е и казал някой друг. Така изведнъж се създава легенда. Трябва да бъдем предпазливи към народната митология. Господин началник, дали в селото Лавци е извършена вече депортация? В Лавци? Мисля, че още не. Започнахме от най-далечните села. Най-близките до града оставихме накрая. Смятам, че няма да избягат. Трябва да призная, че е интелигентно замислено. Избраха Лавци пред носа ни, за да бъде ефекта по-голям.
Добре казахте вие, господин началник. Митология. Те разчитат на митологията и самия създават. И сега народа разказва легенди за тях. А представете си, какво би станало след тази акция. Жени, деца и старци, спасени от българското насилие. Господин майор, щом падне мрак, най-строга тайна ще извършите блокада на селото Лавци. Ще вземете с вас всички войскови сили, с които разполагаме тук. Нито един войник по-малко. Господин началник, предлагам и вие да вдигнете вашите части. Ако позволите, господин полковник. Да. Ще вдигнем цялата войска на основание неопределени информации. Вашия човек ви известил точно, господин началник. Те са в селото. С тях е и Даскала. Утре, когато го сграбчим, Даскала, ще затрием тяхната легенда. До колко часа ще може да извършите блокадата? До 10 часа. Тръгнете в тайна, щом се стъмни добре прикрити. Затворете обръча и чакайте. Ако се опита да го пробият, отблъснете ги назад в селото. Не навлизайте през нощта. Сутринта ще стягаме. Ако стане така, аз лично ще го превзема в нататъшка постъпка. Моля, както искате, това не е вече работа на войската. Благодаря ви, господа. Шишманов. Заповядайте, господин полковник. Шишманов, обрете се веднага на майор Белчев и тръгнете с него. На него и на полицейски началник предстои тази нощ важна задача. Разбирам. За всичко това, което смятате, че би могло да ме интересува, вие специално ще ме осведомявате. Разбирам, господин полковник. Акцията е твърде рискована и може да излезе неуспешно. Но те настояваха и аз не можах да им се противопоставя. Все пак никаква писмена заповед не искам да подпиша. Разбирам, господин полковник. Облажавам ви, Шишманов. Вие всичко разбирате. Шишманов, кажете ми веднъж тъй, както искам аз. Разбирам, господин генерал. Тази акция е мой замисъл, но аз ще я провъзглася за своя, ако излезе сполучлива. Анархията е майка на реда. Не разбирам, господин полковник. Най-после и вие нещо да не разбирате. Това е написано до някоя си госпожица. София. С адрес на булевар Дон Дуков. Ебати ордена за храброст, ебати всички правителства, ебати всичко на света. Това са стихове на един познат поет. След това вие продължавате със своя коментар. Уверявам ви, мила моя Жозефина, че и тук, и там при нас, Варна или Търново, Пловдив или София, навреда безредия и хаос, алчно владение над белгъзести мъдреци под министерски цилиндри, аз зная само едно. Анархията е майка на реда. Бях пиян. Шишманов, вие сте непоправим. Трябва да сванете, че в България, която заедно с голямия Райх се бори за новия порядък, майка на реда е работата, редът и мирът. Разбирам, господин полковник. От голямо значение е да разберете това. А сега вървете и осведомявайте ме за всичко.
Некој минува под куќава, слушаш ли? Тргни се од прозорецот, што бараш тука? Благодари му на Господа што уште не дошол редот на тебе. Барем на децата да се сожалиш. Молчи, оди. Сега друг господар на нашите животи, а не ние. Ајде, луѓе, потивко. Да одиме. Што чекаш? Што чекам? Бабата, ке тргнеш ли мори еднаш? Господи, чувај ми јако. Ајде те, луѓе, долго се собираме, ајде. Со вас ли е соти со неговата домакинка? Еве ги доаѓаат, а подобро да не се со нас. Ке умрат по пат. А не се умира така ако човек тоа сам не го сака. Ајде ту горе. Тивко, тивко. Добро вечер. Добра вечер. Зла вечер. Прашуваат за даскала другар Јосиф. Некои се сомневаат дека е тук. Велат дека нема да појдат без него. Ке дојде кога ке се соберат. Кого го нема уште? Сите се, освен они од долно мало. Отиди до них, нека побрзат. Ветерот ќе се загнезди во нашите огништа. Например, кажете ми, што сум сторил, аз па морам да бегам. Си сторил, ваша милост, си сторил. Царот си го пцуел. На царицата потфастан си и дзиркал. На жена си, дете си направил. Мокни, несретнику. Не меша се со секого. Не ни е местото овде да си одиме. Ние сме домакини. Ке видиме домаќини кога ќе не сграпчат и напикаат по логори. Може би тргнале да не фатат. Стрико Јосифе, го видели Кајзер, стрико Джо? Илинка, што преише овде на двор, никого нема во село. Кајзер ми се лутио, ти не отидов со него в планина. Не можам да ја остава мајка сама. Ајд, никого нема во село, ти реко. Ако го видиш, стрико, дај му ја мојава слика и кажи му дека мислам на него. Добро, ке му ја испратам кога ке можам, ајде. Ајде дома, Илинка. Засвира, мамо. Дај му, Кајзер, инако нема мир од него. Не, свири и расти. Уште го нема Јосифа. Не оди точно. Кога ќе очука три пати, а покажува 10 и 15, тогаш е 10. Каде си досега? Миле, уште не спие. Спиеш, ама стана. А тој уште пишува. Пишува. Стави го малио да спие. Собрани се, речи си сите. Би можеле да одиме. Еве, јас немам уште многу. Битола беа исфрлени две ракети.
Мислиш дека тоа би можело да има некоја особена значење? Не знам и на кога изфрлуват секоја ноги. Како е со стражите во селото? Мируваат, ништо не седи. Луѓето тешко се оделувало од овие скржлави ниви. Ако го нема народот, ќе ги нема и нивите. Еве, завршувам. Само ти заврши на мир. Сега ќе тргнеме. Ова е твое. Што му даде? Јосифе, од градот никој не се јави. Прекината е врската со комитетот. Ќе причекаш додека овде не се смири. Потоа ќе појдиш в град. Писмо и материјали не носи ги. Прво пронајди ја врската, па потоа некој нека дојде овде по нив. До тогаш добро за солни. Не грижи се, имам добро за солниште. Каде? Таму горе. Во неволја може и човек внатре. Оваа акција за спасување на народот е од големо значење. Вечерва ги излекуваме сите загрозени. Од Драгош, Грешница, Канино, Породин, Белушино, Бистрица, Брусник и Лавци. Осум села. Мораме да докажеме дека окупаторот не е семоќен, дека не сме уништени како што шири пропаганда. Ова ќе има посебен одек, особено овде во Лавци. Тука сме до самиот град. Само да успее. Внимавајте горе на ридот, кај бункерите. Ке успееме, мораме да успееме. Кајзер, повлечи ги стражите и појди со Илјо и Пецо во предодница. Патот како што се договоривме. Јас ќе оповедам народот за 10 минути. Ке не причекате горе кај брегот, кај стара стража. Разбирам, другар командант. Здраво, другарко Пацо. Здраво, Кајзер. Со среќа нека вие. Здраво, другар Джо. И јас доаѓам кај стара стража, ке се видиме горе. До гледање на сите. Оди, Штошо. Оди ме, Пацо. Ти благодарам за се. И јас ти благодарам. За се што стори. А само велата, мамо, ќе ми раскажуваш ли? Уште не спиеш, миле. Ќе ти раскажувам, сине. Ќе ти раскажувам. Се приближам, па... Мир. Нема ни да писне. Сите ке ги суредиме на спијање. Тргни во нашата. Но ке скимаме друга задача. Барам да не е месечина. Началникот на полицијата. Што пишува? Прочитај ми. Свободен си да минеш. Прибери се вкъщи. Не му е времето да сновеш по сокаци. А овде се е мирно. Мирно. Алнолуние. При нас, Българија, женат сега. И кај нас во Македонија, кога нема војна. Злато се сипи под црпа. А навечер вино, песна. Отивај си, не бива да се застојаваш тук. Отивај си! Не е позволено да приказваме. Ти ме павтарот ли е тоа? Шпион, мајката негова рамиска. Било градо да подкаже. Кога ќе дојдат утре, ќе можат да фаќат пеперуки.
Оди ме, другари. Тивко. Ајдете, другари, поаѓам. Внимавајте да не се прекинува врската која ќе тргне. Ајде, станувајте. Повар. Ноќ веќе низеде. Молтни, неќе да раѓам под нивна чизма, ти реков. Јас го спасувам детето. Во волче дувло ќе го родиш. Исус пред да воскресне за секогаш се родил во дувло. Ќе родиш ти меч како ти ја пернам една помуцката, знаеш? Сакаш да ти избричам под грло, ваша милост? Петелот, петелот избричи му го. Донеси ја ти твојата кокошка да ја избричам. Лоче е мајстор за се. Мира, луѓе. Немојте да си ги вадим очите еден на друг. Одиме заедно напад. А каде ти е даскалот, Митре? Зошто не дојде да го видиме? Овде сум, другарки. Добро вечер, другари. Имаш мало дете што носиш колетка? Немаме, другар даскале. Току таа е таква. Не го опушта она што е незин. Три сум изгледала, срцето ми е во колепкава. Ослободете се од се што не е нужно. Даскале. Кајзер појде со предводницата, вела го виделе Пафтара се враќа од градот. Кога? Пред малку. Требаше поинаку, нели ти реков дека треба да се убие? Добро, да не креваме паника сега. Пригответе се. Поаѓаме веднаш. Поаѓаме, другари. Тивко. Господи Боже. Најпосле темница. Дайте се, шумкари! Заобиколени сте! Трчете долу! Нека се повлечат по тупа! Јас ќе држам позиција! Не одам никаде! Остануваме заедно! Ви наредувам! Господи, спаси! Господи, спаси! Ке ме сотре, семето джандерско да им се сотре. Даскале, што ке правим? Доскале заседа. Горе се насекаде. Кајзер држи позиција. Луѓе, слушајте ме. Ке се пробиеме на другиот крај целото. Подолат, луѓе. Одиме подолат. Мочам царштината.
Vije napred po prodavnici. Ako ne letate na nešto, samo jurišajte. Јас дека ти ќе не оставиш. Доста, човече! Ова е војна! Предајте се, ме шукари, ще си спасите главите! Борбата ви е безцелна! Не загивајте на празно! Ние сме голяма сила! Мртви ќе ве гониме по земјава! Ќе го истребат народецот. Ќе не уништат сите нас. Нас не засека тоа. Нека ја пусти проклет лебот на туѓа мака. Јас го печалам лебот како што умеам. А ти не мешај се! Молчи! Пукај, не убивај! Тврли го то, отвратете! Пални се, кукумјако! Сега не може никаде! Наше! Чи ваш? Тошо, сега си сам, обиди се да се извлечеш, ке успееш. Немам јас каде да се извлекувам. Одговорен си пред војската. Ти си командант на зона. Нашата војска е овде, Јосиф. Револуцијата ке успе се додека верува народот во неа. Што можеш овде во село? Не знам, ке се борам. Мртов. И мртов. О, папокот нивни. Крештено железо би забуцувал. Окоп, око би копал. Плачи гробови зад себе оставате. Чекајте. Ќе ви го ебам, јас сестричето ваше. Даскал од сега би се налутил. Борец ја пцуеш. Ќе пцујам, другар команданте. Нареди ми да не јадам и да не пијам, но да пцујам сакам. Ќе пцујаме, нели, Ило? Така ли е? Ило, ме слушаш ли? Реков, ќе пцујаме заедно. Ило, ама не може тоа така, Ило. Ме слушаш ли, Ило? Слушаш, Ило? Го однесам, разбираш ли, по одрезот. Сам ќе го носам. Пецо, тоа е мртов. Пушти. Одрезот ќе го однесам. Овде ќе го закопаме. И овде ќе чекаме. Кого? Ќе чекаме. Тука ни е зборното место. Едно, две, три. Ите ли на селото?
демократија. Белградската војска и полиција ви повикват да поговорим като хора, които и днес и утре ще живеат заедно. Когато вам ви е добре, и нам ни е. С тях треба по народному својски. Вашите вековни идеали са осъществени. Имате своја българска држава. Имате си столица. Имате си цар. А имате и војска и полиција. Своја, наша. Имате всичко. Разбирате? Агентите провокатори од планината, онези които спят дори и со своите сестри, ви заблуждават. Но ние бдим над вашето спокойствие. Ако ни кажете каде се намират комунистите които вчера са тук, ще ви вознаградим. Като награда за верността, нашето правителство може да ви освободи и од тана. Бавтар од мајката негова бандитска писака да го преживеам ова само за да можам. Јосифе, ке те прашам нешто отворено, како човек човек. Заборави дека сме партиски другари. Речи. Тука ти се паци, Емиле. Да излезам. Паци и јас живееме за иднината на тоа дете. Точно ни се роди. Нашиот живот е веќе изминат. Морав да те прашам. Ако да е полесно е кога се зборува. Миле, што бараш горе? А каде ми ноќичко на окиска што ми даваше да свирам? Кој ти дал? Ти спиеше си и не си сонувал нешто. Сонувал? А дали сонувам сега? Сонуваш. На Кајзер од неговата Илинка. Трогателно. 14 наши момчета за този един. А и тој се самоуби. И каде е сега онзи наш Наполеон да види успеха на својата акција? Донесете тоа свободно на вашија началник. Аз същото ще повторја и пред него. Со својата си филистична комбинација тој уби 14 наши хора. Там на моста сјакаш вълци са ги растргнали. Видјакте ли? Искам да ви напомня, че тази акција се предприе на основание получените од вас сведенија. Да вървим. Всичко добре да подготвим. Обиска треба да бъде систематичен до крај. Намерете ми оня... Павтар, господин началник! Да, Павтар. Доколкото и тој не е в планината. Воената команда и началството на полицијата објавјават. Воените и полицејските сили ще извршат обиск в селото. Всички участвуващи в обиска се задължават строго да се придржат към својата задача и да не нарушават границите на закона. Повикват се гражданите да съобщат веднага за какъвто и да е случай на насилие. Очаква се, че гражданите ще проявят високо съзнание. Всеки един, който се противопостави на закона, по какъвто и да е начин, ще бъде осъден по къса постъпка. Ли спјахте? Не, господине, никој не спиеше, но ние ништо не знаеме, ниту кој, ниту зошто пукаше. Така казате сички, цела Македонија спи, а пак најште глави хврчат. Стати трената! Каде е пам?
раждате врагове на царството. Ние няма да търпим такива исторически противоречия. Я сприкал, пазанин такъв. Наредиха ни да направим обиск. Само това и нищо повече. Тъй верно, разбирам. Има ли някой тук? Няма никого. След мен. За вкъщи. За вкъщи? Велик. А? Ако. Няма нищо. След мен. Какво означава това УСА? Шифра? Америка, Съединетите държави. Готонесов от печалба. Ние сме война с Америка, а ти се скиташ през океана. Шпионираш! Натинате в Америка и Съединени щати. Защо го сторивте това и аз кръваво го спечалив? Един се влачи, върди! Ето го, господин началник. Не менайте той, господине, аз сам я дойдов. Мълчи и отговарай, когато те питат. Защо ме тепа, господине, аз съм ваш. Имам и ваш пистол. Остави го. И трябва да те набие. 14 наши хора загинаха зарад твоето донесение. Та гледате дека тоя е вистина, шумкарите беа во селото, во селото се. Видя ли онзи в караулното помещение? Го видов, пан Декайзер. Той е от нашето село. Има ли някой от неговите в селото? Нема никого, родителите му са умрени. Кажи, не се страхувай. Вие ги убивте. Аз? Не вие тук тие, ние! Да оставим шегата на страна. Познаваш ли я? Илинг, видя, аз мислев дека е още дете. Убава девойка е, господине, щета е да се убие. Що съм сторил? Защо ме затворате? Чуй ме добре, Диме Пафтар. Така се казваш, нали? Така е, господине. Димитрия Пафтар. Тук струпахме силна войска по твое донесение. Ако не намерим никого, ще хвъркне главата ти. Ке найдете, господине, ви се колнам, ке найдете. Очиве да ми изтършат, ако не найдете, само барайте. Нок иска я свидов. Кого си видял? Нека ми вървувате на я свидов. Не проточвай, казвай кого. Имаше турканица ни селото. Пото имаше покотници, тоа бевте вие. И пото излезе месечината и ясна месечина, кой дотък му него? Даскалът. Отвържи го. Кой има още от мъжете в къщи? Колко що не гледаш, детето и аз. Тръгвай с нас. Карай го. Айде при мен. Върви. Защо го водите? Той е стар и болен. Никога! Защо го водите, Коста? Военната команда и началството на полицията нареждат всичките мъже над 15 годишна възраст обязателно да се съберат веднага на площада. За неизпълнение на тази заповед органите на властта ще осъждат по къса постъпка. Войко ми от Америка, ако чекам, ваша милост. Ай, юнак. Айде! Айде, върви! Върви! Върви пред мен! На всички останали строго се забранява излизане от къщите и дворовете. При всяко непозволено излизане, мъжите ще стане без предупреждение. Чакай! Чакай, жена! Чакай! Ще тук! Сакам да бидам сон! Назад, жена!
Не се доближавай! Не може да командира топа! Обязателно да се върнат веднага на площада. Уби ме мене и дете топ! За неизпълнение на тази заповед, органите на властта ще осъждат по мене доди. Мълчи, бе! Наказанието може да... Леле, Пашо! Леле, стопа, не може! Кому му ги оставаш децата свои? Каде ги ходите? Чума ме убила! Корено да ви се сотре! Ти! Какво чакаш? Да те застрелят? Военната команда и началството на полицията нареждат. 14. Всичките мъже над 15 годишна възраст обязателно да се съберат веднага. Хайде! За неизпълнение на тази заповед, органите на властта... Мъжете над 15 години. Ти внимавай, някой такъв някъде да не докастри. На всички останали строго се заменява излизане от къщите и дворовете. При всяко непозволено излизане, войниците ще стрелят без да се взехат. Повтарям. Военната команда и началството на полицията нарежда. Всичките мъже на 15-годишна възраст обязателно да се заберат веднага на площада. За неизпълнение на тази заповед, органите на властта ще осъждат по късна постъпка, а наказанието може да бъде само едно – смърт с разстрел. На всички останали строго се забранява излизане от къщите и дворове. При всяко непозволено излизане, войниците ще стрелят без предупреждение. Всички да се събраха, господин началник! Нима вече! Нека занесат онзи бандит сред селото. Хайде по-скоро. Разбирам! Сега ще започнем психологическият обиск. Ще претърсим душата им, всяко кътче в нея. Дай пусни мен. Заповядайте. Братя селяни, в селото се укрива опасният комунистически злодей Тодор Ангелов, наречен Даскалът. Някой от вас го укрива. Заради такива неотговорни лица страда и ще страда цялото село. Затова аз, вашият началник на областната полиция, повиквам ви неотложно да предадете в наши ръце тоя бандит. Остават ви 10 минути време. Ако никой не се обади в определения срок, ще изберем 25 души заложници, които веднага ще бъдат застрелени. Яхната кръв ще легне върху съвестта на онези, които не поискаха да се отзоват на този приятелски доброжелателен повик. Погледнете онзи, когото войниците носят край вас. Виждате ли, че бяхме прави и не ви лъжехме? Това е мъртвият бандит Панде Кайзер, който днес бе открит в вашето село. Убитие, защото ни оказваше съпротива и не искаше да се предаде. Напиши това и повтаряй го всяка минута. Вече го написал, господин началник. Сега остава да се извърши натиск. Ноческа имаше некако движение. Се пукаше луѓе. Ако некој знае, ред ти да каже. Зошто да страда целото село? Ако знаеш, кажи. Не им се ли памет на другите? Военната команда и началството на полицията обявяват, доколкото в срок от 10 минути не се открият следите на комунистическия бандит Тодор Ангелов Даскалът, ще бъдат избрани 25 заложници и веднага ще бъдат застреляни. Мина една минута. Военната команда и началството на полицията обявяват, доколкото в срок от 10 минути не се открият следите на комунистическия бандит Тодор Ангелов Даскалът, ще бъдат избрани 25 заложници и веднага ще бъдат застреляни. Изминаха 2 минути. Що кени го живот от безнив? Военната команда и началството на полицията обявяват, доколкото в срок от 10 минути по-добро да не убият, не се открият следите на комунистическия бандит
Тодор Ангелов Таскот. Ей, спи! Къде си тръгнал? 25 дружници и веднага ще бъдат... Назъде! Не му сяда! Изминаха 3 минути. Мълката баба! Къде? Воената команда и началството на... Не можеш, Соме, да ми не остани тука! Никъде не излегувай! Мамо! Не се отстоят и светлите на комисията. Тодор Ангелов Таскот. Слушайте, Рани, 25 дружници и веднага... Воената команда и началството на... Воената команда и началството на полицията обявява. Доколкото в срок от 10 минути... Обуздайте ги! Нека ги задържат! Назад! По местата! Ще бъдат избрани 25 заложени... Насам, момчета! Насам! Пригответе оръжието! Военната команда и началство... Военната команда и началството на полицията обявява. Доколкото в срок от 10 минути не се отбият от полицията. Защо не ги спрат вашите войници? Успокойте се, господине. Това са войници, а не касапи. Не стреляйте, войници. Ние не сме касапи, не сме дошли тук да убиваме. Помислете за своите жени и деца. Не стреляйте, войници. Не... Аз ще ви изправя пред военен съд. Как се осмелихте да се намесите? Ние не сме злодеи. Не сме дошли тук да убиваме. Вие сте идиот с тези ваши теории. Дигнахме на крак цялата войска и полиция. И какво направихме? Някой от София ще ви подведе под отговорност за станало. Аз измивам ръцете си от всичко това. Не можете да ги измиете, господине. Отговорността пада и върху вас. По-добре ще бъде да се успокоите и да потиснете Понтия Пилата в себе си. Може би имате право. Влизай. Спомняш ли си какво се споразумяхме в началото? За всичко това ще отговаряме, но преди той ще литне главата ти. Ве молам една цигара, господине. Една цигара? Той е великолепен. Дайте му я! Мислам, господине, кога се заедно тогаш се силни. Треба да се разделат. Укротиха ги. Пак владее мир. Ангелио,
Сега друга песен да запеем. Овој. Овој. И та. Тој. И той. Кажи на не да каде е тоа шо нека го пушти, некако ќе се задуши без озле. Даскало ти кајменената, скривницата е под занакот. Треба да се пушти, ке остане без послуха. И тој. Да се поклониме пред мачениците. Останете на нозе, луѓе. Не е време за клечење. Зел се опак на мен. Ще говориш ли, а? Гледай. Това и теб те чака. Курви партизански, искате да ви убия, за да се отървете. Защо не мачите? Ние не знаеме нищо. Живееш още. Почакай малко. Всичко ще изкажеш, нали? Напусна съм, господин началник! Господин, јас не знам ништо. Јас немам што да кажам. Ще кажеш, душата ти ще истрагнем.
Malči. Malči i psuva, gospodine načelnik. Ostani, kurvo, jednak! Daj, daj! Дорко, бара вода. Остани на местото си и не мрдај. Имај срце, човеку. Пушти го детето да го напои конјот. Сираче, само те се рани. И тоја няма да му претјава. Pojde me, Peco. Nikoj veće nema da dojde. Ќе дојде. Ќе чека ме. Ќе дојде сигурно. Ќе видиш, Ноне. Даскалот никогаш не излагал. Мамо, каде си? Кој си ти таму? Биле, синко, каде е мајка ти? Отиде таа. Нема никого. Јас сум сам. Миле, најди ја мајка ти и татко ти. И речи им да ме ослободат од овде. Не можам да ги најдам. Јас сум сам на светов. Сите се мртви. И ти си мртов под земја. Јас сум жив. Слушаш ли, јас сум жив. Мртов си. Тебе те закопале како што ги закопале баба ми и дедо ми. Јас сум сам. Дека Јосифово куќето. Знае, лоче, се знае. Јас гледам, не гледам, слушам, не слушам. Не шегувај се, лоче. Баца ми рече да го спасам. Боцам да коде натаван. Нема воздух. Ке се задуши ако не излиза. А како воздух ќе дише надвор? Што да правам, лоче? Застани на местото си и не земотай, докато главата ти ја оселява. А ти, жив човек си или мртов, ваша милост? Какво приказваш, бе? Жив си, жив си, а пак мртов. Но ќе скасонува в еден таков војник, мртов. Лежи на студен камен со свеќа над глава. Не може ни да командува, ни да слуша. Мокри! Че куршум, а не ти мрда? Куршум за мене, куршум за тебе, ваша милост. Ха? Братска поделба. Мокри! Велике, како си ми душо? Тоа е гласот на Цане, лоче. Негова мачат, слабе нема да издржи. Ки издржи, сите ки издржиме. И ние, и Даскалот. Слушай, велике, Даскалот е
Мајка Јосифа, во горната соба, во скривница под сандакот се задушува, нема воздух. Не зборувај ни мене, Лоче. Јас ништо не можам. Можеш, ќерко. Престори се дека имаш болки, дека ќе раѓаш. Ке помолиме да те пуштат. Почни, почни, велике, што чекаш. Времето е скапо. Не можам, Лоче. Детето не знае да лаже. Убиваш човек, велике. Не убивам јас никого. Јагај, помоташ. Чичко, пушти ме да му ја вратам армониката. На него вече не му треба фисармоника. Тој нема да свири повече. Може, ќе свири, ако му вратам армониката. Мило, дојдете, умрелите не свирят. Свират и зборуват. Во нашата куќа мртвите зборуват. Каде казваш че го будете умрели? Од подземја зборуват, во нашата куќа. А каде е твојата кашта? Не се страхувај, казвај, ще ти дам едно левче. Да го закопаме мртовецот, луѓе. Живи не мачат, да не им го даваме мртовецот. Ама, добро зборува Лоче. Да го закопаме, жени. Зашто старахте? Остапи! Остапи! Назад! Црна земјо, пуста земјо, зошто си се отворила, како ала си зинала, кого ли се спрема земјо, да го земе. Каде е началникот? Господин началник! Извинете, моля. Зашто ме сабождаш? Бунт, господин началник! Народа поштркна навън! Ние си те ке влеземе, да ни јадиш бело месо, да ни пиеш црви. Войници и предатели, спрете бунта, раскарайте ги. Господин майор, аз ви моля, превземете командата. Не сме дошли тук на веселба. Какво е това? Какво става тук? Назад! Спри ги! Обуздайте ги! Назад! Аз сега ще ви Родица, апостоли, што глупа ми се молам, 70 години јаремо го трпам. Зошто и натаму да трпиме, народе? Зошто е меди? Да се изпребиете! Да ништо да станете! Уше не оправе, ще ви изделате! Зато ти стоем на ноге! Молиле! Господи, усни ме!
veća na grobu da nema koji da bi zapali. Rađe! Kukarska! Rađe! Zašto je, zašto je, zašto je, zašto je, zašto Čuma da me čukne! Damla da me budi! Ko ti je nam? Drug kruče na njimljiv! Zemljaj nam ja! Ispoganim ne zostavim! Biješ kambanate i za tebi, za drugite. Odam, odam, vaša milost, ja bijam kambanata. E pa, s
Bogum svetu posran. Ebi se sega sam bez mene. Loče. Gospode, ti blagodaram za milosta. Ti blagodaram za pekolo što ni go podari. Господин полковник, получихте ли моето известие? Това е ужасно. Успокойте се, ще видим. Мога ли да дам вода на народа? Цял ден са стояли жадни. Разбира се, дайте им. Стига, за това при друг случай. Поздравявам ви за успеха, господа. Господин полковник, още в началото аз бях против тази акция. Тогава защо взехте участие? Къде би се тези затворници? Това са тукашни селяни, господин полковник. Зная, покажете ми ги. Те са отсреща в караулното помещение. Отвържете ги и ги прехвърлете на площада при другите. Кой е онзи Гуливер там? Американеца Йосиф, Джо. Мисля, че той е главният в селото, но нищо не може да се извлече от него. Оставете ме насаме с него. Напуснете двора! Всичките! Излизай всички навън, айде! Отвържете го и не оставете сами. Искрено съжалявам, че моите хора са ви изтезавали. Какво да се прави? Твърде дълго сме били по турско робство. Зная какво чувствувате и ви разбирам, но вярвайте на мен, не ми е лесно. Вие като светски човек трябва да разберете това. Аз съм селанец, господине. Но сте обиколили света, били сте в Америка. Наричат ви Джо. Бех печал бар 10 години в Америка, в Канада. Кога се врати в селаните ми го дадоха той прекар. И там станахте комунист. Там остана в Македонец. Виждате ли, Джо, именно за това исках да поговоря с вас. За този мираж Македония. Мога да разбера такъв унес при някой селянин, който не може да види оттатък своя кръгозор. Но вие сте комунист. Не е нужно да ми признаете това, аз го зная. А комунистите имат по-широки възгледи. Те са космополитични.
Što sakate vi od mene, gospodine? Сега можем човешки да си поприказваме. Гледайте, през миналия век, когато се оформяха балканските нации и държави, поради редица различни обстоятелства, македонците не създадоха своя държава. Днес е вече късно. Настоящето принадлежи на големите и силни народи. Ние, българите, тук бихме могли да се отнасяме като завоеватели, да ви третираме като роби, но ние не искаме това. Ние ви предлагаме и вие да бъдете българи, да бъдете еднакви с нас, да бъдем повече, да бъдем по-силни. Защо сте тогава против нас? Ние не сме против вас. Ние сме за себе. Много зборувавте. А аз ке бидам краток. Овде никой не ве е повикал. Господине, одете си от оваа земја. Слушайте, Джо. Ние сме дошли тук и ще останем тук вечно. Това е участ и моя, и ваша, и на целият този народ. Дори ако и аз самият бих искал да бъде инак, нищо не би се променило. Аз съм само частичка от механизма, който управлява с всички ни. Ето и за тази операция аз съм дължен да дам някому отчет. Нима при това положение не е най-добре да бъдем реални и съвместно да намерим решение. Аз ви давам честна дума, че всичките, разбирате ли, всичките, които ще приемат сътрудничество с нас, ще бъдат освободени от всяка отговорност за досега сторените дела и ще могат да продължат да живеят като авторитетни граждани, включително и даскалът. Даскалът не е она, що мислите, господине. Всичко има своя стойност. Ема, даскалът е си от овој народ. Ве слушав. Сега чуйте ме и вие мене. Прво, не зборувајте ми во името на бугарскиот народ, зашто вие тоа не сте. Второ, вие овде не ке останете вечно, зашто за вечноста не решавате. И трето, много измислувате, браче. Причината за вашиот престој во Македонија е много поедноставна. На Хитлера му е важна комуникацијата по Вардарската долина заради врските со Грција, а вас ве доведе како стражари. Тоа е се. Не обидувај се да ме удриш, зашто ке... Те ми заплатиш за това куче македонско. Крв ще пропикаеш. Таков сакам да те чујам, господине. Господине! Какво ви трябва, господин полковник? Шишманов. Заповядайте, господин полковник. Напишете заповедта. За оказаната помощ на комунистическите бандити, за убийство на 14 български войници и за бунт срещу властта, тази вечер в Сото Лавци ще бъдат застреляни 25 заложници. Да почна ли да ги избирам? Полек. Всичко нека бъде по законен път. Има ли тук някъде пишеща машина? Има. Моля, искам да подпиша час по-скоро. Разбирам. Спи, миле, спи. Не можам да заспијам, тето. Мајка ми разкажа африкански предспијање. Ке заспиеш ли ако ти разкажувам јас? Ке заспијам. Во старо време во нашето село дошол лаждер со три глави и сакал да ги затвори луѓето во една голема пештера. Меѓу змии и гуштери. Па, како сакал, така и направил. Луѓето ги затворил, а потоа ги запустил. А самовилата, тето? Мајка ми мене ми разкажува за самовилата. Енеа, пе!
заповед на команданта на военната област. Откакто непосредствено е установено, че в комунистическото село Лавци се укрива опасният бандит Тодор Ангелов Даскалът, а селените и по край многократният повик отказаха да го предадат на властта, решавам да се изберат 25 заложници, които веднага ще бъдат застреляни в знак на отмъщение. Даскалът. Мене ли ме барате за воювачи? Хванете го! Хванете го жив! Ене го! Ене го! Предай се в името на закона! Отколете го! Не може да избега! Внатре влезе во племнята! Бързо всичките през никовете! Не се предаде! Жив го искам! Трябва на колене да моли за милост! Бати ордена за храброст, бати всички правителства, е бати всичко на света! Македонци се се поздрави!
polkovnik. Telegrama za vas od generalnije štaba. Kakvo savpadenje? Pozvoljavate li? Volja. O, čestito, gospodin general. Šišmanov, može mi to vaš tebi posluži kato hubav motiv za mojte memoari. Sjakak, gospodin general. Не можахме да намерим ништо, господин началник. Трасете, трасете и нататък. Прекопахме всичко, ништо няма. Невъзможно. Не е могъл да се изпари. Костите му не са могли да изгорят. Костите не изгарят. Ще трая! Не ви ли изглежда това странно? Господин началник, сакам да прашам. Они левови. Какви левове? Левовите оцената. 300 000 левови. Пишуваше кой ке помогли да се фати. И хванахме ли го? Виждаш, че няма никакви доказателства. Че не могат да се намерят ни костите му дори. Како? Нема доказателства. Все едно. Доказателство е без тях. Отнес Тодор Ангелов е мъртъв, както и това село. Oh!